момента Македония като държава преживява, може би, своята най-голяма политическа и институционална криза, откакто съществува като независима държава от 1991 година. Македонски президент Георги Иванов продължава упорито да не дава мандат за съставяне на ново македонско правителство на управляващите или на СДСМ, партията, която спечели или се класира на второ място веднага след СДСМ на последните парламентарни избори през месец декември миналата 2016 година. По-настоящем Македония се оказа една държава, която няма правителство, няма парламент, а съвсем скоро, вероятно от края на месец май, ще остане и без законова, локална или местна власт. Като причината за това е, че до вчера всъщност изтече последният законово установен по Конституцията на Република Македония срок, в който парламента трябваше да вземе да определи кога ще бъде следващата дата, на която ще се проведат местни или локални избори в страната. Обаче, така или иначе, президент, датата беше пропусната. 17 май вече не е актуална дата. Това беше втората или последната възможност. И от тук на след можем да кажем, че ситуацията в Македония е, за съжаление, така колкото и образно може би да звучи, без така извън контрол. Просто страната наистина преживява голяма, невиждана до този момент политическа и институционална криза, която не се знае докъде ще я доведе. Обаче господин Иванов, както казвам, може да няма правителство и след време и местна власт, но има президент. И в крайна сметка ключът, както и всички наблюдатели казват, е в ръцете на президента Иванов. Той има ли много ходове? Защото ако не даде мандата на Заев, след него по подредба на класирането на изборите, идват албанците. Така е. Доколкото, съдейки по анализите, по информацията, която пристига от медиите от Скопие, може да общим, че настоящия македонски президент Георги Иванов има два основни варианта за реакция. Първият вариант, това е да предостави мандат на Зоран Заев, на СДСМ и на тяхните три албански партньора, които вече постигнаха споразумение. Вторият вариант е Георги Иванов да продължи да отказва да даде мандат на Зоран Заев и на СДСМ, като по този начин фактически Македония ще изпадне в тотална, поне така повечето анализи сочат, в тотална политическа изолация, чийто изход, пак повтарям, никой не може да го предвиди. Може дори да се стигне, колкото и така предварително да кажем, може да се стигне до едно разделение просто на цялата държава, до разпадане на държавността, защото дори в момента Георги Иванов да вземе да каже, нали, ето аз предоставям мандата и на СДСМ или примерно на едно правителство, в което, както е последното предложение на Никола Груевски от ВМРО ДПМН, беше СДСМ да си състави своя правителство, което да бъде подкрепено от ВМРО ДПМН, но това правителство да бъде правителство на малцинството. Дори при този случай можем да кажем, че Георги Иванов пропусна златен шанс да поправи своето наранено, така да се каже, реноме, което, ако си спомняте, миналата година той беше заради това, че той спря едни наказателни постановления срещу 50 или 60 македонски политици, срещу които имаше обвинения, многобройни обвинения корупция, за корупция. Да. Спомняме си, това е всичкото беше с тези записи, които излязоха. Всъщност, да, какво се оказва, че съдбата на Македония е заложена на егото на президента Иванов, така ли? До голяма степен можем да кажем, че това е така. До голяма степен, разбира се. И въпреки този натиск, в добрия смисъл на думата, чувате ли ме? Трябва да му вдигнете звука на господин Иванов, обратния сигнал. И въпреки натиска, видяхме Федерика Могерини, както се казва, това е правителството на един посланник, и дори и на Москва.
Така е. Така е. Задължително в този случай, според мен лично, водещият играч трябва да бъде Георги Иванов. Това е човекът, от когото зависи по-настоящем дали Македония ще се справи с тази незапомнена политическа криза, в която се намира страната от 1991 година. И тук е много важна ролята, едно така по-голямо спокойствие, една по-голяма сигурност, която трябва да дадат на страната на управляващите, включително и на Никола Груевски, тъй като Никола Груевски откровено казано, поне такова впечатление създава със своите постове, изпуска си нервите, дава погрешни пароли, така да се каже, пароли, които част от македонското общество може да взриви част от македонското общество, да предизвика едни бурни реакции, които съответно съдики по войната или военните действия от 2001 година, със сигурност има кой да им отговори. Така че това е много важно за Македония. Всички да запазят спокойствие от управляващите, от великите сили, от международната общност, за да може държавата да се справи с този проблем и с този проблем, в който в момента се намира. И тук, отново повтарям, ключова роля трябва да играе президента Георги Иванов.